Здравейте! Ще направим клипче на импулсен уред Полонез, който е с антена с диаметър 40 см и работи на честота от около 500 Hz. Има два режима: всички метали и дискриминация. Има стрелкова дискриминация, но за нея ще стане въпрос в друго видео. Сега ще проследим двата основни режима, двата основни звукови режима, които са режим общи метали и режекция или елиминиране на предимно тънкостенни нежелани метали от цветни и от черни метали. И така, уредът е включен, усилено е волумето, кликата е добра, т.е. прага или трешхолда. Започваме с най-малкият тестови предмет, това е монета. 35 мм в диаметър, големичка. Ето, 45 санта и повече даже. Така че много големи монети, около 50 санта. Уреда въздушно се ги чува. А в земята обикновено няма да е голяма разликата, като се знае принципа на импулсните детектори. Дори да е тежка почвата, те имат по-малка загуба от индукционно-балансните. И така, продължаваме с... В момента сме на режим общи метали. Да уточня, че се обърках малко. Общи метали. Почваме с режим общи метали, да се види на каква дълбочина се хващат всички тези тестови предмети. Алуминиево фолио от цигари. Алуминиева капачка буркан. Над 65 см. Фолиото беше тук. Винтова капачка буркан, черен метал вече. Горе-долу колкото другата капачка. Консервна тиникия, леко ръждясала. Това отива вече към 80 санта. Да видим това кенче, тук припуснахме хелче. Това е малко кенче, 330 мл. Малко, на 75 санта си го чува. Чай да го сложим да не дава сигнал. Така, че го усеща. Сега монетата беше на 45 някъде, тук да не ги объркаме. Ги сложим така по-лесно да се виждат. Стигаме до чиния, стара медна чиния с диаметър 21 см. – 85 санта някъде без проблеми. И така 80 санта всяка се има. Така. Бронзов съд, който изглежда малко като златен. Иска още малко да се лъсне обаче, че сега е малко матиран. И направо става като златен. 16 на 13 см. Най-широката част е 16. Височината му е т.е.
т.е. обратното. Най-широката част му е 13, а височината му е 16 см. И той отива точно при чинията. Да, отиват на една дълбочина с медната чиния. Така. Това е медна тиникия с размери 22 на 30. Т.е. не медна, желязна. Желязна, черен метал. Това отива към 1,20 м някъде. Линията не може да стигне вече. И това е алуминиева купа, 25 см цветен метал. И тя идва при тиникията на 1,20 м някъде. Така. Сега, този режим го видяхме. Преминаваме в режим режекция, който е режим за изрязване на точно определени предимно тънкостенни метали. Разделил съм го на 3 сектора, този режим. И сега ще ви покажа на кои сектори кои метали се отхвърлят и кои се чуват. Значи, при преминаването от сектор на сектор при режим режекция винаги се донастройва работния праг, трешхолда. Това, което сега се чува, това е трешхолда или прага. Значи, преминаваме в първата секция на режим режекция. Отзади има потенциометър. Извинявайте, не потенциометър, а секционен преключвател, с който преключваме позициите. Позициите са общи метали и 3 позиции в режим режекция стават общо 4 позиции. Значи, до сега бяхме на позиция на режим общи метали, сега приключваме на първа позиция на режекция. И се нагласяме прага на лекички пукания. Така е предостатъчно. Така, дано да се чува горе-долу добре. И ще покажем с монетата. Значи на този режим все още монети се хващат и малки, и големи. Ето, около 40 см, значи пада лекичко дълбочинката на този режим, но незначително, около 5-6 см за тази монета. Така. Фолиото обаче, тук е вече изненадата, няма никой. Го фащаше на 25 цента. Така, фолиото казахме няма никой. Значи вече няма да е тук на 25 цента. Капачката от желязната капачка, винтовата от Буркан, все още се чува на 45 см. Значи нейната дълбочина, виждате, че спада от 65 на 45 около перя. Алуминиевата капачка от Буркан, тя се чува почти без никаква промяна. Беше 65 и се остана 65 см. Консервената кутия спада. Да. Така. Хелчето да, и то пада. Беше на
над 80, сега отиде към 60. Така, менната чиния. Тук е приятната изненада, че за менната чиния не виждам почти никаква разлика. 75 санта и нагоре се чува машината. Ето го и бронзовото съдче. Да, добра изненада. И то се чува на същата дълбочина, на която е менната чиния. Не е загубило дълбочина. Тенекията, желязна тенекия, черен метал. За сега не е загубила дълбочина, около 1,10 м и купата, алуминиевата купа. Тя загубва дълбочина, беше на 1,20 м, доста загуби, сега падна към 70 санта, значи около половин метър е загубила и тя на другите положения на режекция ще загуби напълно. Ще ви демонстрирам. Значи това беше на първия режим. Все още се хващат и малки и големи монети. Като се елиминират цигарини, фолиота от алуминия и фолиота от лекарства също, и другите предмети, по-големите, които мисля, всичко се хваща. Вече не се, на тази първа позиция не се елиминира друго. Сега включваме на втора позиция. Настройваме си прага. Така, и сега, какво се променя на тази втора позиция? Започваме с монетата. Да, падна от 40 към 30 см, но все още се чува. Чува се монетата, но това е 35 мм монета. Значи с по-малки монети и средни монети вече на тази втора позиция няма да се чуват изобщо. Да се има на предвид това, когато се търсят монети. Важно е. Другите неща също намалят дълбочината. Има някакви смущения от някъде се появят. Значи няма да ги пробвам пак едно по едно. Просто ще кажа, че на тази позиция все още пада допълнително дълбочинката на повечето предмети и губят се почти всички монети, малки и средни и големи, с изключение на тези, които са на 35 и повече милиметра диаметър. Но тук вече се губи и капачката от буркан. Това е желязната капачка, винтовата. Консервата желязната също изчезва. Кенчето. Опа! И той избяга напълно. Тази капачка все още ще се чува, алуминиева понеже е. Но малко и пада вече дълбочинката към 45 см. И останаха тези предмети. Медната чиния. И на тази позиция тя не губи дълбочина. Беше си 75 и толкова се остана. Бронзовото съдче да видим. И то е по същия начин. Над 70, около 75 см. Така. Тенекията обаче, тук какво става с нея? Желязната тенекия. Все още се хваща, но беше на 1,20 м, сега на 55, на половината разстояние. И тази купа вече алуминиевата
изчезва вече завинаги. Няма никой вкъщи. Така. И това беше втората позиция на режим режекция. Сега включваме на третата последна позиция, където още повече ще се отхвърлят някои метали. Предимно тънкостенни казах. Но забележете, до сега на всички позиции на двете, както сега ще видите и на третата, менната чиния и кования бронзов предмет не губят дълбочината си, поддържат си тази, каквато се е и на общите метали режим. Така, приключваме на трета позиция на режекция. Донастройваме си нали, прага. Тук имаме нали, за тази настройка имаме многооборотен потенциометър с 5 за удобство с 5 оборота. Нали? Ако е 10, ще е по-неудобно. Повече идва въртенето. И така, на този режим, т.е. на тази позиция трета от режима на режекция, това е най-високата позиция за отхвърляне. Тук вече не се хващат никакви монети. Т.е. ни големи, ни малки, няма никой вкъщи. Така. Фолиото също го няма, това е ясно, то изчезваше още от предишните позиции. Това също го няма, нали, консервата. Тази капачка и също я няма, тя се нямаше, да, още от на втората позиция. Хелсчето също го няма и то се го нямаше на втората позиция. Това обаче, я да видим, това вече е алуминиевата капачка. Опа! И тя изчезна. Да, и то напълно. Така. Сега да видим теникията. Някъде видят някакви смущения. Външни, не знам откъде са. Така. Теникията, черен метал. И тя изчезва напълно. А на 1,20 м се хващаше на режим общи метали. И последните два предмета останаха менната чиния. Чак тук вече почва да губи дълбочина около перия спрямо общи метали режима менната чиния. От 80 отива на 55 см. И бронзовото съдче. И то загубва. Но от 80 идва на 60 някъде, да. Около 20 на санта пак и то загубва. И това е третата позиция от режима на режекция. Общите метали видяхме. Кои метали, на каква, т.е. на всички метали, и черни, цветни, малки и големи, на каква дълбочина въздушност се чуват от уреда. В земята по принцип ще се чуват, когато са отдавна закопани предметите, на по-голяма дълбочина. И това е от мен за сега.